октомври миналата година Министерството на културата обяви сесия за целево финансиране на движимото културно наследство на музеи и художествени галерии и съгласно Закон за културното наследство бяха обявени две теми. Едната е дейности по опазване на движимото културно наследство и дейности по представяне на движимото културно наследство. Ние избрахме втора тема – дейности по представяне на движимото културно наследство и след дебати достигнахме до една идея да издадем едно луксозно издание под формата на каталог, който да включва творби от постоянната експозиция на галерията, като тази информация, която ще влезе вътре, ще има познавателен характер на всеки, който се докосне до този каталог. Той ще бъде издаден на български и на английски език в тираж 200 броя. Също ще бъде и в електронен вид и осъвременяване на етикетите на експонатите. Така художествена галерия Николай Павлович е бенефициент по проект "Изкуството в Свищов по пътя на времето". Договор РД 1106 1366, финансовата подкрепа на Министерството на културата на обща стойност 22 433 лева със срок от 15 декември 2023 година до 30 юни 2024 година. Целта на проекта е да насърчим разпространяването на движимото културно наследство, което го имаме в художествена галерия Николай Павлович, да можем този каталог да го предоставяме на населението от Свищов и на гостите, за да могат да получават по-голяма информация в какво имаме в нашата галерия и да засилим интереса на младите хора към изкуството и по-често да посещават нашата културна институция. Ето, вече каталога е факт, издаден е. Искам да спомена, че за постигане на общите и специфични цели на проекта създадохме един екип от хора. Ръководител на проекта е Таня Ликова и експерти Росен Маринов, Пламен Симеонов, Цонка Караджова и Даниела Стефанова. Тук искам да благодаря и на колегата Анита Заранкова, която помогна в работата на работния екип и непрекъснато беше неотлъчно с нас. Да, проектът вече е факт, виждате го колко е красив. Включили сме една малка част от фонда, тъй като сме ограничени, не можем да издаваме в повече. Но искам да спомена, че тук са залегнали творби на български и на чуждестранни художници с живопис, карикатура, графика, скулптура, рисунки и дърворезба. Авторският екип на каталога са Таня Ликова, Цонка Караджова, Анита Заранкова и Пламен Симеонов. Корицата и графичният дизайн е на Росен Маринов, а предпечат и печат на фирма Кредо 3М Габров. В проекта бяхме залегнали и провеждане на образователна работилница "Изкуството – една стъпка по-близо до младежта" с ученици от Свищовско училище. Училището, което ни подкрепи, е Средно училище Николай Катранов. Образователната работилница я проведохме в навечерието на Великден, или това е 15 април, в два етапа. Първият етап е проучвателен и образователен с уредника госпожа Цонка Караджова. Тя направи един ретроспективен преглед на творбите в галерията и какви са дейностите на самата галерия. И втория етап го нарекахме творчество. На учениците раздадохме материали за рисуване на тема Великден. Те създадоха собствена творба под менторството на госпожа Силва Христова. Същите бяха изложени в галерията. Факт са и тези метални табелки, които ще бъдат поставени в постоянната експозиция на галерията.
Относно рекламата, какво свършихме до сега? Изработени бяха 500 броя информационни флаери, 20 броя информационни плакати, 1 брой рекламен банер. По проект са предвидени 6 работни срещи. До сега имаме 5 работни срещи с екипа. В началото на следващата седмица ще проведем последната работна среща. Една публикация в областен вестник, една пресконференция в БТА и втората ще бъде на 19 юни, сряда, и това ще бъде последната пресконференция. И също направихме рекламни торбички с логото на Министерството на културата, придружени с бележници. И накрая искам да благодаря на екипа на професор Маргарита Богданова, включва доцент Ивелина Парашкевова, главен асистент Мариела Стоянова, които със своя професионализъм ни помогнаха този проект да е факт и се надяваме и в бъдеще да работим съвместно.